Айде. Той даже Билям тръгна. Айде, снимай. Само той ще показваш. А да видим сега. Аз много трябва да правя проверки. Да видим този дед го показа. Дали е вярно. Той много едър този. Да видим сега джаба. Дължа му излязат верни на оня сметките. Или аз не виждам. Добре. Ма точно както го направи оня, тъй стана. Божке! Гледай. Ма точно тъй стана. Мали, че лесно са обели. Чай сега да видим. Той дед го показва пък как да го роним. Ма верно, гле. Ма няма лъжа, няма измама. Направо са урони. Гледай. Мале. Този челяк да е жив и здрав, ама точно както го показа стана. Браво! Се се чуди човек друг път как да го уронва. Той ще и то. Клипа е верен. Няма лъжа, няма измама. Запри го. Верно. Кога ти скажеш, ма?